Най-хубавото време е прекараното в гостилница Стария Добрич. Ясно и слънчево ще бъде времето, утре ще духа слаб южен вятър. Максимални температури около 16 градуса, минимални 3. В събота южнякът ще се усили и ще бъде умерен. Още през нощта ще се образува купеста облачност и през целия ден тя ще преобладава, но валежи не се очакват. Максималните температури остават около 16 градуса, минимални 7. В неделя вятърът от юг ще е силен над 10 метра в секунда и вероятно ще бъде обявен код за опасност. Времето ще бъде предимно облачно, като около и след обяд се очакват слаби превалявания от дъжд. Температурите ще бъдат в границите 11-13 градуса.